Здравейте, приятели! Това тук пред мен е Дюля. Вижте как в момента започва да се образува. Даже вече се различава. Едва ли бихте объркали. В този видеоклип искам да споделя една интересна информация, която чух до мен е градинарката. Тя също ще сподели по-подробно, но става въпрос за това как листа от Дюля и смокиня, след малко ще покажа и смокинята, помагат за разхлабено коремче. Ако имате разхлабено коремче, искате да се постегнете малко, нали така? Да. Така, добре. Сподели метода. Изпитан метод, нали? Изпитан ли? Естествено. Изпитани години, нали? Много години. Когато ми бяха малки децата, още съм... А така, когато са били малки децата. Добре, как... и лекувала. Какъв е този метод за това коремче? Значи сега в най-активния сезон юли-август бера листа смокиня и дюля. Добре. И си ги изсушавам на сянка. И когато вече са сухи... Добре, да кажем сега, ще покажа, но да. Няма само. Вземем това листо, нали така? Да. Добре, вземем листото. Гледам да са здрави листата. Да не са... Здрави... това добре, е то... от градушката. Да. Скъсано. Добре, значи така, окей. Показвам. Вземем едно здраво листо. Искам... Да, листа. И той е много здраво. Да. Ето, едно здраво листо от дюля. Здрави листа от дюля, здрави листа от смокиня. Ела на само секунда. Вижте тук каква голяма смокиня има. Даже тя е започнала, вижте, те се озрели. Първи завръз вече е озрел, ето, да. Ето. Перфектно. Перфектна. Ето тук вижте колко много смокиня има. Така. Листа дюля, листа смокиня, изсушавам ги на сянка и вече когато са хубаво изсъхнали, ги ползваме за разстройство. Две листа дюля, едно листо от смокиня в 500 мили, около 500 мл вода, връги около 5 минутки да заврът и вадя от водата листата. И чая се пие за разстройство. Чая става страшно ароматен, много е хубав. Как дори може да се изкушите и по друго време да го пиете. Така ли? Да, много хубав. Има страхотен аромат на дюля. Горе-долу, какво количество чай трябва да се изпи, за да подейства? Ако искаш, може би чаша, две. Зависи от положението. Да, зависи от положението. Работи и за възрастния. За възрастни, за лицата. Да, значи преди разхлабено коремче. Едно време за лицата беше много лесно с този чай, защото те не искаха да пият смекта. Добавила ли си захар? Не, не. А, не, чисто. На тях слагах по една лъжичка мед, колкото леко да ми сладни. А, да, мед. Но ефекта му се запазва. Ефектът е същия, да, да. Добре. Защото децата няма как да ги подмамиш по друг начин. Но виж, той е толкова ароматен, че... Да, говорих ми си и който... тази информация реших да ви е... Защото тъй като тя има и, имат и дюля, и нали, смокиня, и даже... Нали, стана въпрос, даже тя нали, е лайче, нали, скъсай си малко листа. Нейната смокиня е много голяма, наистина много голяма. Ето там може да се види колко е дебела. Много голямо дърво. И ето ги смокинките. Може би обичате да си похавате, аз лично го обичам. Те пак също помагат за... Ето... Значи плода смокиня... Тя също помага за... Тя е при стегнат стомах. Тя разхлабва плода, да. А листата, сварени с дюлеви листа, те запичат. Разлика. Когато ти е стегнат стомаха, ядеш смокини, за да се разхлабиш. Аз с бак... Ага, да, добре, добре. А листата, чая, да, от листа смокини, обратно. Добре. Те действат обратно. Точно. Когато имате разхлабено... Добре, точно така. Като имате разхлабено коремче, го стягате с листата. Листа? А пък обратно, ако пък искате да го затегнете, да го разхлабиш, така, чакай, да, обърках се, да го разхлабите, идите по така, аз той го знам, просто малко се обърках, точно така. Плода разхлаба, това мисля, че го знаят много хора. Да, да. И е по-всеизвестен факт, докато листата запичат. Добре, добре. Окей, палец нагоре, ако тази информация по някакъв начин ви е полезна. Ако все още не се е оказва полезна, надявам се в бъдеще да се окаже и да споделите в коментари. Тя го използва този метод от над 20 години. Аз лично за първи път днес научих, но човек се учи докато е жив, както са казали, стадите хора. Вижте колко е висока, не знам, 5-6 метра има самата смокиня и е много стада. Голяма е, възрастна може да се каже още. Вижте колко много смокини има тук. И така... Всичко добро от мене и палец нагоре още един път, ако по някакъв начин тази информация е полезна. Вижте новите ми видеоклипове в канала и се абонирайте, ако прецените, че по някакъв начин съдържанието ви харесва.
Чао, чао!